Много те обичам. Много те обичам, да, кажи. Много те обичам. Много те обичам, да. Ти си най-доброто пиле. Да, миличко. Сладко пиле. Ти слушаш ли? Ще кажа, да, здравей, казвам. И аз те обичам. Кой да дойде? Ела, какво прави? Какво прави Хави? Хави, слушай ли? Защо е лош, Хави? Не мога да те пусна. Сега не мога. Довиждане, кажи. Довиждане. Защо не искаш да кажеш? Ще кажеш ли здравей? Хайде, кажи довиждане. Чао! Какво? Нищо. И аз те обичам. Хайде, чао! Чао!